Здравейте, скъпи приятели! Не знам откъде да започна след тези новини. Държавата е на управленски автопилот, студенти и фермери спорят, чие поредния протест, а утре ни очаква ясно чияк. Какво да му дойде на времето? При нас обаче от седмици се е лято, защото състезателите напоследък са от Черноморието. Без изключение и тази вечер ще поканя двама млади любими бургазии. Представяме Галина и Атанас Стоневи. Романът им започва не случайно в Бургас. Предложението за брак идва точно на рождение на Галя, а сватбения ден съвпада с 5 годишнината от връзката им. Разбирате, че в живота на Галина и Атанас всичко умножено по 3,14. Любов на квадрат, а резултатът е майсторско разширяване на семейния кръст. На бъдещия ви наследник вече е ясен, като хора, които предварително подготвят нещата. Сигурно са наясно и името. Какво ще бъде? Димислав. Много красиво и интересно име. Не е много често срещано. Това е добре. Галя е била си на 15, когато си се влюбила в една. Всичко знаем. Може ли е така висок градусът на чувствата? Около 110 градуса. Кажи си стихте! Всичко знаете младите. Галя Раско! Крапка по крапка бил става. Личност след личност 14 000 лева дава. Чуете се как? Ето сега ще ви разкажа стъпка по стъпка регламента на играта. Слушайте внимателно. 7 личности в студиото и 7 родини на снимки. Той правилно разкрита връзка помежду им. Печелите по 1000 лева. В случай на грешка губите натрупаното момента сума, но продължават играта. Жокерът е сила до третата личност и стеснява избора ви до 3 снимки едната истинска родина. Уважаеми зрители, на 0905-1696, ако сте абонати на БТК и с обаждане или СМС на 1696 за всички мобилни оператори, можете да посочите номер на личност и номер на родина, за които мислите, че са свързани. Един от вас дал вярно предположение, ще спечели 100 лева! Галя Раско! Те вече ви познават. Кои са те? 7-те ми личности, разбира се. За да изравним силите, обаче настъпи момента да ви ги представя. Тя е песимист и злото не може да изненадаме подготвена. А поставили си цел, вариантът доброволен отказ не съществува. Галина е студент от 2 години, но едва от една върви по правилния път към мечтаната кариера на фармацевт. Втората личност от до година ще качи познанията си по икономика на високо равнище. За целта Александър редува здравото учене, неангажираща като стил и децибели музика, приятната компания на добри приятели и пенлива бира, който пее зло не мисли. Попарили мечтите с номер 3 за певица общия зародиш, но не и добротата й. Коректно в отношенията си с хората, Бянка цени чуждото време, а думата й тежи повече от подпис под договор. Четвъртата, Майя, препуска сини уестърни, спуска се в филмирани приключения, прескало разкрита криминалните загадки на романите и заспива изтощрена мечти за спокойствие на безлюден остров. Все пак бих понесла компанията на един Тарзан, особено в коя острова Бора Бора. Петата личност има мъжка професия. Машинен инженер. Надя е с мъжка воля, има безкомпромисни решения и винаги е откровена до волка. Никога не бива болка, обаче и мъцът да й никне, пак се усмихва. Шестата личност 3 години е бил студент по електротехника в Германия и знае какво са високи критерии. Като меломан пиконира установил, че шумът на морето оказва най-благотворно въздействие върху топлолюбивата му натура. Седмата личност лекува с лека ръка и силни пръсти. Професионален масажист и любител кулинар Борис е открил средната сила на Рила и гребе от спокойствието изпълни шефи. Алтернативен лек за делника е музиката. Галя Раско, 7-те родини също са от лагера на противника, макар да са снимки, но не ги подценявайте. Чуйте защо. Първия роднина не обича да говори за работата, предпочита да я свърши. Но въпреки работата пак си остава подходумен за пътежетка. Втората родина подхожда с страст към историята и книгите. Не е библиотекарят син, но завършва библиотечно дело и работи в печатница. Третия родина учи информатика, но предпочита компанията на приятелите вместо компютъра.
често обичлив, рядко избухлив и с постоянство умързелив. Четвъртата роднина е едва на 9, но отдавна проявява самостоятелност. Облича се по хип-хоп и R&B музиката, а за всеобща изненада математиката е любим предмет. На петата снимка виждате красива отличничка от Търговско-банковата гимназия. Целтайна не само към ученето, но и към приятелите си. Шестата родина е чужда на безразличието, винаги има собствено мнение и достойно го защитава, а сили и вдъхновение черпи от оперното изкуство. Последния родина е Калил Боледа си с дълга практика като юрист, а пред фактологичните му знания си замълчава дори енциклопедия Британика. Галераско време и аз да помълча, рядко ми се случва. Успех! Започваме! Избрахте за начало 4. Лично номер 4 бихте ли се представили? Казвам се Майя Минкова и съм от София. Желая успех на участниците. Кой ще сложим, Майя? Номер 7. Номер 7 да приближим. Номер 1. Номер 1. Номер 1, да. Добре, нека да приближим номер 1. Номер 1 да приближим. Имате време, така че приближите, ако сте. Номер Ага. 3. Номер 3. Не. Вършаме. 2, ако може. 2. Не, номер 7. Ага. Ами, щом смятате, че е номер 7. Може ли да читате под очилата? Ами, да, ето. Сега, според вами ли сте? Не сте? 7. 7. Убедени сте. Ами, добре, тогава маркирайте. Номер 7. Личност номер 4, Майя. Имате ли близка връзка с господинът от фотография номер 7? Да. Моя баща. А Нимерито! Къде е таре? Чудесен избор. Имате вече 1000 лева, а зрителите не могат да пращат СМС и да се обадят за личност номер 4 Майя. Тази роднинска връзка вече е разкрита. Имате възможност 6 други личности на 1696, а вие също 6 личности. Коя е следващата? 6. 5. Бихте ли се представили? Казвам се Надя Казакова от София. Искам да поздравя моето семейство и всички роднини и близки, които гледат в момента предаване. Зрители, слушай малко. Успех! Благодаря ви. 4. Хайде сега да видим 4. Добре. А 5? А 5? Ето и 5. 5 също. И 5 можем. Не. На госпожа Казакова. 4. 4. Да приближим 4. Имате и шокер, ако много се колебаете. Да си подпомогнете, а може и на третата личност. А я не номер 6. Я да видим номер 6. Точно така. Имате време, използвайте да се ориентирате. Nu e măspa, Hai. 4. 4. Маркирайте тогава. Mamă, ce supărat, frate! Личност номер 5. Ia. Юнистики връзки с красавицата следната. Какви са? Фотография номер 4. Да, това е моята дъщеря. Ce mișto! Super! Страхотен старт на семейство Стоневи! 2000 лева! Две личности, 2000 лева! Наистина тук е изключителна атмосфера в студиото на Седмо чувство, скъпи зрители. Вие не можете да участвате и за личност номер 5 Надя, така че имате възможност да дадете 5 личности да добавите на телефоните ни. Да спечелите 100 лева. Вие вече имате 2000 лева. Галя Наско, вече виждате ли сега по
Спокойни, по-уверени, нали? Да. Вървете напред, взела ли го сърце? Как да попълваме жокера? Да, обаче за коя личност ползва? Номер 3.